Кой за тънче път? По-хубаво прав старт. Прав гръбен, каквото решиш. Старта на Балювица. Балювица, ето датата, 23 март. Ето птицата, то е Теодора, птицата рей там термика. Карей. Малко трудно ще я видите. Това е старта. Посока запад гледаме към София. Стара планина пред нас. Много хубав старт. В момента имаме насрещен вятър. Половин до 1 метър в секунда. Много лек, нежен полъх. А така. Перфектно за 100% облачност. По-добре, не да знам, като искаш тренирай гръбния, кот решиш. Сега е по-добре за челен. Застани. Точно така. Супер си. Добре, ще го пратим полет. Хайде да го снимаме. Павликенския тигър. Добре. Просто времето е уникално добро, мога да кажа. Голяма плътност на въздуха, много влажност, но дъжд няма, за разлика от Беклемето. Според мен е насрещен вятъра. То крилото, като се дигне, ще покаже, бе. Давай. Перфектен си, леко наляво. Бягай, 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 бягай. Перфектен си. Давай, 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 давай. Айде, приятен полет. Айде. Опа. Опа. Браво, браво. Опа. Браво на Теодор. Перфектен заход за кацане. И браво, браво. Много хубав глайд извади. Това е много хубав полет. И крилцето е хубаво. И най-важното, че става за парамотор. Абенова си е нова. Една от най-добрите фирми в света. Доказала, че прави всякакъв вид крила. Зимни, летни, алпийски. Браво. Браво. Много добре. Штъркала върти някаква термичка, някаква нуличка. Добре, пак е полет. Това е мартински ден. Ето вятъра е от югозапад и той се отнася на североизток от термиката. Опа! Браво! Сега трябва да дори и Теодор. Може да направи евентуално поредния си полет. Малко почивка от мене.
Стоп.